Здравейте, потребители на YouTube, днес изгледах Hero Zero Pack и така. Тоест много е гаден. И е най-после. А чакайте само един момент. Юху! 30 левел! Юху! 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 И котито ми. Какво правите? Бикови очи. Окей, готино. Окей, дигнах се го вече. От другия ми акаунт е 29, пак 40. И много ясно ще ви покажа като такова. Като го дигам, защото те и така просто. Не мога повярвам, дигнах с 30 лева. Кой иска ти не разбирам? Този показател ми е на 50 вече. Ето ми го нови гледайте. Казва се Народен умрук. И мисля, че е по-добре. Ето исках да питах Лесандра защо не дадете 300 пончики за 100 дини, защото като ударите с диня много и биете много голям демидж и без това тук всичко вижте е долу и няма какво да се прави, има плюс 300 пончики. И освен нищо не може да се прави, освен ето къде ти освен е ти 105 да дадат и 300 пончики. Нищо друго няма. Чакай, кой има такова? О, я! О, Нико! Който са? Уау! Пак... Уау! Късмет просто. Твич ма... Станиславчо! Уау! И... Ето, Гаци 2 преди ми беше лидер на двора този, което бях. Дори и още и сега е, ама вече са вътре 9 хора. Тук трябва да съм до този, ако съм вътре. Си. О, този лав. Има много. Ето с много ме беше издразнил. Защото ми... Не, силе. Не! Тоест, може и после ако пробвам. За сега е силен. Още 50. Сега ще занимавам. Сега няма чакам толкова. Аз да не снимам чак толкова с 50. Ей! Що са за 2? Да, чакай да видим Хена какво толкова е правила. Какво толкова се е правила сега. Уау! Вижте само! Атаки по... Ох, те вода!
Това са пончики, да, стои. Значи тук магазин. Вътре какво толкова? Не знам. Гад! За 3 години... Кажи показателите. Значи то са борени. Athletics. Happy. Окей. Не бях сигурен как ще ми стане. Ама... Тей. Вижте колготин. Все едно няма повече по-голям ли от 138 и от 30 стоима, а няма, ама като тако. Една минута още. Или? Да, една минута и 10 секунди. Ето си беше предстал да го атакуваме, да сваля малко слава. Аз го атакувах колко пъти и такова. И ми даде доста слава, ама сега ще опитам кога пак ще сваля слава да малко да се напълня, още че сам губя вече също добре. Показа. Кога ще си... Кога ще сваляш пак слава. След 20 секунди. Дигаме и сега. Ой, че често. Гад 2. Айде да видим тебе слаб. Вълтима столк с лева. Сега. Който и тъпто. Уау! Точно той! Кой да махна? От чулата. Ей! Дигнах 139. Готово, всички съм вече на отгоре. 1600. Не, с тренинга просто... Кое да правим тренинг? Добре. Ще атакуваме да видим и какво прави последното ни показ на кочето ни. Ой, на минута 30. Той като съм 30 пъти. Не! Какво? Ох, че лъкна ми тъс. Късмет. О, ето. И тъс ме си на ти. Вие знаете, че аз мога да си направя показател на 3000. Кой знае? И за това Уоу, клан маска. Окей. Ще видим пак малко в шопа. Ай, хем се дай една пончка. Две. Той може да пасне. Шега. Но аз съм, че не взема тук. Ти. Ти че лош. Но е лошо. Той как беше? Интелект. Ко? Интелект. Трябва ми много... Трябва ми малко интелект. Не ме трябва
трябва постоянно да ги взимам сам предпазливост леко. Ето ученци. Пък сила, не знам, просто ма кефят и да съм показател. И силата да измена. Колкото и тогава да имам, иначе по-хубави показател. Иначе сега много се радвам, че котето ми стана 30 и вече всичките са отворени. Това означава като взимам мисия, винаги стоиш пред. Айцък ми казаха тей. И не мога да стоя с котето на тей. 30 лева. Скоро аз съм 6 перфект, много готин. Виж си Лео, виж си Лео е слабак. Дори е мой много по-малък, ама си ви Лео и показателите. Виж, той е 225 и вижте му такива показатели, а вижте приятела ми. 266 и всички са. Уау! Всички са на 5000. Аз знаеш, че са, ама кога направи 5200 се? То са. Чу. Трябва ми едно ново коти. Или каквото и да е. Помощник не трябва. Той не ми харесва. Защото да, харесва ми тей. Ама гадното е, че не ми дава такова, как се каже, пак. Не ми дава много интелект. Просто и първи лео за сега. Аз първо бях почнал 100, с котето и котето отигнах 30. Уау! Мога да потрябва. Нещо после, което не трябва. Да, ти ако биш нещо друго, щеш да е по-добре. Уау! Виждате ли ти как можете да го правите? Чакай. Да. Перфект. Уау, този показателите ми се лош за той лео. Аз като бях 90, всичко му почти беше на тако. Уау! Лош ли съм, защото първо няма тим, и второ няма бустър. Чакай да покажа нещо. Този акаунт е пак моя. Иска да направя малко да гледам. И вижте, бустерите написах един код, което от новата година трябва да го напиша много ясно тук, за да имам по-готин показател, ама без да искал го написах там, защото мислих, че имам. И всичко ми стана на 400. Отборът. Този акаунт го направи 26 лева, колкото да има някакъв, колкото и той да е добър. Иначе аз вече само развивам. То 139 е то 120 моя и то 100 ми върха. Иначе другия няма да го развивам повече. Ако го развивам, да го развивам този показателите.
Вижте. От отбор 252. Ту 214. 267. И 226. Перфект. Учили си? Двата ми приятеля са вътре. И то са, които съм ги виждал и в Реал. И той са Тос Фалкао и Владко. Тос Владко, той беше овнер на отбора. Остай на Тос Хектор, отиде в някакъв тъп друг отбор и пак се върна и сега дори не е съветник. Не мога човек да повярвам. Просто... Ето, и той е баща му на Владко. И това беше от мен. Айде, чао за днеска. Чао. И видяхте, дигнах 30 помощника си и стигнах 139 левел.